Лея, ела тук. Лея, ела. Бубоната. Буба. Тя не е добра, такова играй си. Ама И аз борим Макс. ми така якито. Теб не сме да хапи. Сбори го. Лея. Той ме гледа, че ми по-слаби кучите и този вика. Ей, сега да го правя. Да. Макс взе, че ми по-слаби ми хапите. Ама иначе не сме бати, майка, да хич не сме. Бори го, миличка, бори го. Макс, ти си да Защо се отказа? Лея? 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 Ела да видиш кое имам аз. Виж, виж. Лейче. Виж. Бисквита. Лея. Тя е заета. Само гледа да ни го натиснеш на замък ключа. Бори, Макс. Лея. Лея. Тук чалко. Лейче. Лея. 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 Тя му е интересно.